Сгушено сред хълмове се намира едно малко селце, наречено Лозен. Място, където животът е простичък, но пълен с приключения. Въздухът е винаги изпълнен със смях. Слънцето сякаш грее малко по-ярко тук. Сгушено сред зелени хълмове, Лозен изглежда като обикновено село. Малко и живописно, сякаш недокоснато от времето. Но Лозен крие тайна, пулсираща енергия, която го отличава. Това малко селце, виждате ли, е далеч от обикновеното. То е място, където животът се живее по свои собствени правила. Място, където хаосът и хармонията съществуват в деликатен танц. Въздухът в Лозен е различен, трепти с вълнение, с чувство за очакване. Смехът на децата звъни, гласовете им отекват по тесните кълдаръмени улички. Ароматът на прясно изпечен хляб се носи от прозорците, примамвайки посетителите със своята топлина. Лозен е празник за сетивата, място, където времето сякаш се забавя. В сърцето на уникалния чар на Лозен е една необикновена група. Те са банда приятели. Някои биха казали компания, които са се превърнали в неофициалните пазители на селото. Те са живата сила на Лозен. Смехът им отеква по улиците. Енергията им е заразителна. Животът в Лозен никога не е скучен благодарение на колоритните му обитатели. Вземете, например, Праско Бубаско. Той е добродушен гигант със сърце на воин. Праско е убеден, че е гладиатор. Често може да бъде видян да тренира движенията си на селския мегдан. Праско Бубаско. Името му ехтеше по улиците на Лозен, шепот на страх и респект. Той беше стихия, човек с непоклатима амбиция, който мечтаеше да управлява Германия. Студеният му пресметлив поглед виждаше път, постлан с победи. Щеше да го извърви независимо от цената. Праско не се е родил във власт. Изкачи се от дъното на Лозен с кръв и пот. Присъедини се към банда братство от изгнаници и войни. Там неговата сила и хитрост блеснаха. Издигна се в редиците, погледът му вперен в далечния трон. Германия беше разпокъсана земя, готова да бъде завладяна. Праско знаеше това. Чувстваше го в костите си. Щеше да я обедини под знамето си, да изкове нова империя от пепелта на старата. Той щеше да бъде кайзер, а Лозен – неговият Рим. Праско не беше човек на меките думи. Беше изкован в огъня на битките. Духът му, закален от насилие. Враговете му го познаваха като безмилостен противник, вихрушка от ярост и стомана. Не показваше милост и не очакваше такава. И все пак, под закалената външност биеше сърцето на водач. Праско вдъхваше свирепа лоялност в последователите си. Ненавистта му към слабостта беше абсолютна. Презираше онези, които се свиваха от бой, които се предаваха на съдбата. Това отвращение се простираше особено към ромите. Виждаше ги като паразити, лешояди, хранещи се с трупа на умираща нация. Закълна се да ги смаже под петата си. Амбицията на Праско беше нож с две острията. Тя го тласкаше към величие, захранвайки всяко негово действие, но и го заслепяваше за опасностите, дебнещи в сенките. Враговете му шушукаха и крояха планове, чакайки момента да го повалят. И все пак Праско оставаше непоколебим. Знаеше цената на властта и беше готов да я плати. Щеше да смаже враговете си, щеше да накара съмняващите се да замълчат, щеше да управлява Германия. Той беше Праско Бубаско, лъвът на Лозен. И ревът му щеше да разтърси самите основи на света. После е господин Козарски, човек, който сякаш не остарява. Той твърди, че пъргавината му идва от това, че пие козе мляко всяка сутрин. Не сме сигурни дали да му вярваме, но енергията му е заразителна. Той е човек с бърз ум и силна воля. Всички в Лозен го познават. Много му се възхищават. Господин Козарски е лидер по рождение. Страхотен бизнесмен, умел стратег. Взима решения бързо и твърдо. Хората казват, че е много уверен. Той знае какво иска и как да го постигне. Господин Козарски е майстор на търговията. Всичко, до което се докосне, сякаш се превръща в злато. Пазарите са неговата сцена. Той знае кога да купува и кога да продава. Винаги е с едни гърди пред другите. Сделките му са легендарни. Разказват се истории за невероятни пазарлъци. Говори се, че е продавал сняг през зимата и лед през лятото. Малко хора знаят за мистериозния продукт на господин Козарски – Йони Топ. Никой не е сигурен какво точно е. Някои казват, че е древна рецепта, предавана от поколение на поколение. Други пък, че е направен в тайна лаборатория. Едно е ясно – Йони Топ е много ефикасен. Хората разказват за невероятни резултати. Лекува всичко, от главоболие до проблеми с сърцето.
Тайната на Йони Топ е грижливо пазена от господин Козарски. Но не силата му плаши, а погледът му. Очите му са като два лъча, които те пронизват. Само един поглед е достатъчен, за да се почувстваш уязвим. Хората казват, че може да види какво ти е на душата. Когато господин Козарски те погледне, знаеш, че е безсмислено да лъжеш. Господин Козарски е внушителен мъж. Висок, едър, с пронизващ поглед. Той е много силен. Разказват се легенди за неговите подвизи. Говори се, че може да счупи тухла с една ръка и да носи кола на гърба си. Като млад е бил известен борец. Никой не е можел да го победи. Дори най-силните мъже са се страхували от него. Въпреки силата си, господин Козарски е добър човек. Той никога не би наранил някого без причина. И кой би могъл да забрави Мечо? Той е един сърдит, стар мечок. Мечо прекарва по-голямата част от годината, оплаквайки се от студа. Но щом дойде зимата, той е първият навън, разчистващ снега с блясък в очите. Той е мечка, да, но не просто мечка. Мечо е защитникът, пазителят, самата душа на Лозен. Слаб и големи колкото чини и дух, закален в ледените ветрове, той е страховита гледка. Мечо познава всеки сантиметър от тази земя, всяка сянка, всеки аромат. Той е част от Лозен, както самите планини. Очите му тъмни и знаещи, не пропускат нищо. Видели са зими толкова сурови, че биха могли да замразят самото слънце. Видели са лета, които плъмтят с яростта на хиляди пожари. И през всичко това Мечо е устоял. Той е въплъщение на издръжливостта, символ на дивата природа. Тези, които биха заплашили Лозен, е добре да запомнят името му. Защото Мечо винаги наблюдава, винаги чака. Той е щитът, който защитава своите. Разказват се истории около пращащи огньове в Лозен, шепнат се приказки за гнева на Мечо. Казват, че може да усети страха, да го вкуси във въздуха. А онези достатъчно глупави, за да навредят на Лозен. Те се изправят пред ужас отвъд въображението. Мечо, казват, преследва сънищата им. Той превръща съня им в жив кошмар. Ногти остри като ледени парчета, зъби като ками, той ги преследва през криволичещите ландшафти на тяхното подсъзнание. Няма бягство от правосъдието на Мечо, дори в предполагаемата безопасност на ума им. Мечо е повече от мечка. Той е природна сила. Може да е мълчалив, но присъствието му говори много. Той е възпиращ фактор за тези, които биха се осмелили да застрашат мира. Мълчалив пазител, бдителен защитник. Лоялността му към Лозен и неговите хора е непоколебима, абсолютна. Той е въплъщение на дивия дух на планините. Когато снегът вали обилно и покрива Лозен в девствено бяло, Мечо се оттегля. Търси утеха в сърцето на планината, в бърлога стара като самото време. Тук, сред тишината и студа, той изпада в състояние на дрямка. Но това не е обикновен сън. Това е зимен сън. Време за Мечо да съхрани енергията си, да излекува стари рани и да се подготви за предстоящите изпитания. Дъхът му се забавя, сърцето му бие с равномерен ритъм и тялото му черпи от резервите, които е натрупало през топлите месеци. Той е майстор на запасяването, доказателство за способността на природата да се адаптира и оцелява. И докато спи, той сънува. Сънища за пролет, за зелени поляни и топлината на слънцето върху козината му. Сънища за защита на дома му, за осигуряване на безопасността на тези, които са му скъпи. В Лозен живее и магиосник. Е наистински магиосник. Но Хари Потър, това е истинското му име, обича да си мисли, че е. Разхожда се с ръждясала брадва, която нарича магическа пръчка. Но някои го знаят с друго име – Годжавор. Този младеж не е обикновен селянин. Той носи магическа пръчка, чийто връх свети с непозната сила. Но уменията на Дявор не се изчерпват с магия. Той е и майстор на брадвата, инструмент също толкова важен, колкото и пръчката му в суровия им свят. Дявор е природна стихия, непредвидим като времето. Той е вихрушка от магия и мощ, а неговата лоялност към Лозен е здрава като планините, които обграждат селото. Той върви по път, който малцина разбират, балансирайки между мистичното и земното, силата на пръчката и здравината на брадвата. Зимата в Лозен е сурова господарка, снегът покрива селото, а ледени ветрове вият през дърветата. Именно през тези трудни времена брадвата на Дявор намира истинското си предназначение. Той се впуска в сърцето на гората, брадвата му звънти, докато сече дървета. Той носи топлина на Лозен, неговото умение осигурява оцеляването на селяните през лютия студ. Гората не плаши Дявор. Той знае нейните тайни
скритите пътеки и шепнещите дървета. Движи се през гората с грацията на диво животно. Брадвата му е продължение на самия него. Той е едно с гората, нейн защитник и хранител. Дявор е кълба от противоречия, бунтар, но лоялен, страховит, но добър. Той има див дух, бори се срещу правилата и очакванията. Често ходи сам, мислите му са загадка за другите. В очите му има блясък, който говори за пакости, за едва сдържана сила, но лоялността на Дявор към селото му е абсолютна. Той би защитил Лозен с последния си дъх. Неговата магия и брадва са щит срещу всяка заплаха. Тези, които бъркат бунтарския му нрав със слабост, бързо научават. Под дивата външност бие сърцето на истински защитник. Куршук и Морта може и да се шегуват за лукса в Лозен, но отдадеността им към селото е наистина трогателна. Те са спойката, която държи Лозен заедно. Един ден двама непознати, Сашо и Боби, пристигнаха в Лозен. Те бяха едри мъжаги, които предизвикваха всеки на борба. Селяните бяха малко уплашени, но не и Куршук и Морта. Те се изправиха, използвайки остроумието и екипната си работа, за да надхитрят претендентите. Цялото село избухна в смях, когато Сашо и Боби се търкулнаха в купа сено. Легендата за Сашо – противоречие в термини. Сашо. Името му ехтеше из тесните улички на Лозен, прошепвано с смесица от страх и респект. Той беше енигма, ходещо противоречие, което едновременно очароваше и ужасяваше селяните. На пръв поглед той беше олицетворение на леността, прекарвайки дните си излегнат на сянка, сякаш безразличен към света около себе си. Но под тази фасада на апатия се криеше остър ум и безпощадност, която караше враговете му да настръхват. Сашо беше човек на малко думи, но действията му говореха много. Той беше лоялен член на селската банда, страхуван заради бруталността си към съперниците им. Но тези, които знаеха повече, тези, които бяха видели блясъка в очите му, когато е ядосан, знаеха, че истината е далеч по-страшна. Мързелът на Сашо беше легендарен в Лозен. Той сякаш се движеше през живота със собствено бавно темпо, привидно неподвластен на неотложността, която движеше другите. Можеше да прекара часове, просто наблюдавайки света около себе си с отнесен и непроницаем поглед. Но тази привидна леност беше измамна. Именно в тези моменти на тихо съзерцание умът на Сашо беше най-активен, стратегически, пресметлив, подготвяйки се за момента, в който ще бъде призован да действа. И той действаше с бързина и ефективност, които противоречаха на обичайната му летаргия. Когато ситуацията го изискваше, Сашо можеше да се преобрази от муден наблюдател в стихийна сила. Лоялността на Сашо към бандата му беше абсолютна. Той беше техният защитник, техният насилник, тихата сянка, която дебнеше в периферията на техните дейности. Никога не търсеше конфликт, но никога не се и отклоняваше от него. За Сашо насилието беше инструмент, средство за постигане на цел, и той го владееше с хладен прагматизъм. Не проявяваше милост към онези, които се осмеляваха да се изпречат на пътя на бандата, а наказанията, които налагаше, бяха бързи и брутални. Едно беше сигурно – тези, които се изпречваха на пътя на Сашо, рядко оцеляваха, за да разкажат историята. Въпреки страха, който вселяваше в другите, Сашо не беше без своите добри качества. Хората в Лозен го познаваха като човек на думата си, защитник на слабите. Той имаше слабост към възрастните и болните и често се стараеше да помага на нуждаещите се. Цепеше дърва за възрастната вдовица, която живееше надолу по улицата, носеше вода на семейството, чийто кладенец беше пресъхнал. Малки прояви на доброта, които противоречаха на страховитата му репутация. Селяните знаеха, че под грубата външност на Сашо бие златно сърце. Лозен е повече от просто село. Той е доказателство за силата на общността, смеха и несломимия дух на неговите хора. Куршук и Морта олицетворяват този дух. Те не са просто приятели. Те са братя във всеки смисъл на думата. Те водят със сърцата си, винаги се грижат за ближните си. Те разбират, че истинската сила се крие в единството и състраданието. И това може би е най-големият урок, който Лозен може да ни даде. В един свят, който често се чувства разделен, Лозен ни напомня за важността на заедността. Място, където всеки има роля, история за разказване и смях за споделяне. И това е, което прави Лозен наистина вълшебен.